Сейчас, че? Тырны, тырны бабну. Сам беше, да. Чувай, че. Той брат ми кара вече по-добре от мене. И към брат ми вече кара по-добре от мене. Той за малко. Тук изпуснах. Да, то е все малко отбивка. Нагоре беше. А, там, да, прав си. Адка. Наляво беше.
Да. Точно така. Стой.